Тръгваме от София към Зелениград. Днес ще изкачим една скала, надвиснала над селото. Това е Шили камък. Слушане на Z-Rock по пътя до тук, адреналинът ни се е качил и смело нагазваме в мокрия шубрак. Още в първите метри, избоялата след непрестанните дъждове трева, обилно ни измокре до коленете. Пътеката към Шили камък, или Шили камик, както му казват тук, започва в края на селото. Още докато преминавахме покрай потъналите в пролетна зеленина къщи, се влюбихме в Зелениград. Изглежда, името никак не е случайно, а усещането за безметежност и спокойствие напълно ни завладя. Да. Шили камък отдавна бе влязъл в плановете ни като място, което непременно трябва да посетим. Масивната скала не е много известна и, както почти винаги, не срещнахме други хора нито на отиване, нито на връщане от нея. В района на камъка има две светилища – Царева църква и Цветановото ижле. Но един зелениградчанин долу на моста ни предупреди да не отиваме чак до тях в тази влага. Пътеката е мокра и хлъзгава, а по стръмното определено ще е и опасна. Човекът каза, че ако имаме мерак, по-добре е да дойдем в сухо време и тогава да се изкатерим до светилищата. Послушахме го и не сгрешихме. Пътеката е подгизнала от вода и добре, че до наблюдателните площадки по билото не е толкова стръмна. Гората буйно се е раззеленила, диви храсти и търви са нацъфтели, а височината, към която сме се отправили, има дълга история. Най-ранните признаци за уседнало население тук са от неолита. Всъщност, това се отнася до цялото Знеполско. Знеполе е част от краището с много интересна геология. А Шили камък се намира в най-северния район на тази област. Гнайси, шисти, пясъчници и варовици са оформили планините, стръмните склонове и скалните пропасти. Тектонско потъване пък е образувало котловините. Бурни водни потоци са натрупали разнородни отаявания и широки наносни конуси. Шили камък! Еми Шили, ама това тази има пътека, ама аз така няма да хвора. Що? Ами що? Абе, шахме там го там за Руи. Да, тя от тук продължава към Руи. Еми да. Ама догоре според мен не може да се стига. Стигаме наблюдателните площадки в подножието на внушителната канара на Шили камък. Малко остава догоре, но е твърде стръмно и опасно, за да продължим в тази хлъзгава кал. От тук пътеката продължава до Руи. Немислимо е да се тръгва към върха в такова време. Оставаме да се полюбуваме на панорамите и на величествените скали и отвеси, както и на стените, които са оформили те.
тръгваме. Ето е пак скалата. Няколко пещери, дупки. Като пуснах дрона се видя една, която е тотално недостъпна. Може би само с алпийско оборудване би станало. Хайде надолу. Пътеката продължава чак до руи. В това време обаче нагоре ще е още по-хлъзгаво. Затова, че изобщо няма смисъл даже да се замисля човек дали да тръгне нататък. Мокра пролетна горска пътечка. Много приятна. Тук през лятото определено ще е също добре, защото има много сянка. Пътечката е половин час нагоре, може би още толкова надолу. Изкачването е малко стръмно в началото, но с 2-3 до 5-6 почивки няма абсолютно никакъв проблем. Добре обозначена. Ето маркировката. По-добре е като имате компания, само че другия мераклия, дето искаше да идва днес тука, сега чака долу на колата. Щяло било да вали. Хайде бе. Ей, птичките пеят. Спокойно, приятно, топло, не е горещо. Само дето сръбските мобилни оператори прихванаха телефона. Тъй като не знам какви са таксите, спрях обмена на данни, докато сляза долу нещо там се цори в дерето. Това поточе дори след снощните дъждове. Всъщност вчера тук е валяло 5 часа. Въпреки това поточето е почти пресъхнало. Някакво животно избяга нататък. Така е, насрещам като идва една такава мечка. Как няма да избяга? Тясна пътечка. Днес случих време без вятър, което е много добре за дрона. През лятото, вероятно, до обяд в късния следобед горе ще духа ветрец. Затова ще е много приятно. По обяд обаче обикновено на такива места през лятото става безветрие. Поне има дръвчета. Сянка достатъчно. Не видях никой да е тръгнал да изкачва руи, а пътеката е от тук. Най-вероятно времето е смущаващо за такъв малко по-дълъг преход. А и като се погледне канарата му отдолу, от към трън, ами тя прилича на игла. От тая страна е явно по-полегато, затова пътеката е по-удобна от тук. Айде още малко.
Интересен зид. Какъв зид то? Аха, той за обезопасяване на пътеката, да не се слича надолу. Да, тая пътечка била като река вчера. Тия наноси. Само да не се хлъзнем надолу. Стигнахме до къщите. Вече сме в селото. Да, по-добре от тук, че оттатък беше още по-мокро. Цивилизация.